Хора, здравейте и добре дошли в това видео, в което ще ви покажа как да се сложите такова видео в YouTube на камерата ви. Аз в момента съм на тъмно, това не може да се види нищо. Ето те, например, ето ви вас, вие в момента не ме виждате. Ето ви вас тук на камерата, записвате си тук нещо, дърбара сочи дъра. Те спирате тук, така, влизате в YouTube. Ето вижте, аз съм качал доста, аз съм се качал доста. Аз съм се сменил снимката, може да ви покажа как да се смените снимката. Ето тук, ако не знаете как се прави канал, може да го покажа в някой от клипчетата. И ето тук натискате, примерно, например, и пишете си там заглавието, примерно. Тъмно тук натискате самолетчето и излиза. Това е екран. Добре хора, това е край на видеото. Дайте лайк, subscribe на видеото. Надявам се да съм ви бил полезен. Довиждане.